един ден той се роди, малкото градче Витлеем, за да бъде изкупител за нашите души. О, детенце, чак до кръста покой не намери той. Страдания и мъки животът му премина, за да ни спаси. Исусе, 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 Спасителю. Исусе, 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 Спасителю. Чуваш ли виковете на тълпата, викат разпни го? Чуваш ли плесници в лицето, камшици разкъсващи плакта? Виждаш си рани в нозете и прободени длани. Виждаш ти венец, тране на главата и копие прободено ребрата. Исусе, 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 Спасителю. Исусе, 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 Спасителю. Исусе, Исусе. Защото не е възможно кръв от юнци и от кози да отмахнат греховете. Затова Христос, като влиза в света, казва: жертва и принос не си поискал, но приготвил си ми тяло. Все изгаряни и приноси за грях не ти са угодни. Тогава рекох: ето, дойдох. В книгата на свитъка е писано за мене да изпълня Твоята воля, о Боже. Исусе,